Dinlete takiye gençlerimle dinlete. Aa, evet. Değil mi? Ayrıca dırat ite tabi. Sigi bir kenes, neyse bir kenes takiye. Sigi de çok sen ağızlar. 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 Trisa. Trisa başka evet. Etar vimos. Nema. Ah. Nema, nema žena. Kada muški? Nema žene. Ne. Sada to žena. Najgore to ili? A, a, on tamče to. A, vidite. A gamu ima? Zove. Nema. Nema, tre zagara to sad neđe. Tre zagara to bilo. Nema se takova žena, to tre zagara. Ти да видиш ти така каква е камта ти та. Я се не. Ке да легнала ли си? Не види я. Де я прото за тоа. Ке за крие вата. Кора какво има? Има тоа. Иде мај срамија. Срамија. Пеше тој да би терде за ме пати гивана. Ше пука ми пукал. А сега тата пукал. Е, а. Не чеш да пукал. Да мон тату. Аз му обичам. Видиш, а? Аз да мон тату. Я. Ама ша ти са ерлики. Ти ја пиеш чај, ма? Ша пија. Пибе, пибе, рече се пиме, ма. Е, како ми се куми, ќе? Е, чака се ги пис. Да почине. Како ми се куми? Да почине. Седи, седи, седи. Седи. А, то пис. Како ми се ќе куми? И ти не ли жалка? А? И ти не едиш? Аз, ото рече, едно... Поведенци и едно бърдинце, я не аз. Ајде, я не да не вика, от Балканите. Тигра? Да, бе. А, сварда за лозо. Не, вчера и днес какъв, виж какъв йога. Отзакна ги, дяра джаска, джаска ги. А, ти оки. Вчера беше от лозо, че сте ги от лозалото. Тита! Какво стана крива се? Какви са убави такова на дебели? А ври се ги уберете, вали имате си мотор? Е. Ти, ма, Нина, на мој, че така на мој рам, аз тото ма си не... Гости. Ма ти, Яра, би мала санки, шо станат криватите, ти орта ще ги убират. Ората, така, така, ора. Ти е знече са мој. Ша знече са мој. Ша знече са мој. Ша знече са мој. Не, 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 ще ги убират. Ма врести ги те там убирате, мога убави. Гости, дебили. Знам, че пред криватите. Ще така, че ще останат за криватите, че лека не ще му изори мястото. Ти върна ще ги опират. Ти че изори ме. Ще речи ми ти, а що си ги оставила, какво ще ма прави джеля? Анджа би набрала ги. Да какви са хубави криватите. Какво ще ма направи? Ще рече, а бай, дека, що си ги оставила? Аври си ги ти тази рано убирите. Ще си ги убират, ма. Ага. Истина. Таке, като фаниш, ана после с край, в край поякмиш, да не спада. Гости и дебили. Гости му губави. И сега се обират ми на... Да пиша, ще на поста, ще ги обираме на аба, за две зарани. Ама що там на поста и той да има мотора, не рече, мога гори. Нема такова къде мотора, да се сака девам. Не, ми още най-напред, които ги разделих аз жената. Ша речеш, а ти че... Аз не намерих кремаци, ял да ги обираме. Па ми дайте ми и десетина снопа. Поне какво ще ги правиш и етмиш демет. Отдела пет зарани кремаци да бери. А ша ги дам на бадите дейкана. Ама... Пробило за гарето работа. Таки за да има за... Тази година да има да си палиш стига. До година до други. Ляп не пича, па сакам да гика на голяма грамата. Нека тя сега да тича нората от това на пупаирите да дири кремаци. Поне си отдела дейкана, той речи там ето на това. И ке на друго село, и ке се ги шат на рогове. И ке стоя мелят от Белпута. Таби, се на ното се крачил ногу и то утекло. Ке са кре вътре. Ке му го враши работа. Гай. Макин. Сака че си ще. И слуговне, и говеда, и сега си има булка. Каква ми е? Макин. Маникото им загаре са прибил в Мерича. Добре, таке, уйдил лебеница ли да бере мъгя? Е, осъра да беше, това ми ще лебеници. Осъра лап, да. Добре, да бере лебеници. Аз бин далек, а не на друг. И си дошъл да бе таке и тъжно. И това и добре умерича, умерич на Ирине, да плувне веднъж, да се окъпе, че тъжно. И то водата плитка. Закато са буна, така го удари фелч. Токе и това на нас изпроши каса вика. Е, Крашнака ли каса вика на врата? А,
Nemo tako. Numre, filč, godari. Ni reka, ni krak, strata. Da... Какво си ти гледаш него? Оти си си ги оти, ти джурия ми. Таки пръст му нашаваше. Пръст му нашаваше. Благодаря, Филч. Той човек шофирява.